Здравейте, уважаеми жители и зрители на канал Ведьмина изба и Ведьмина изба България Official. След като ведьма Инга Хосроева публикува на своят канал моят отзив за проведеният ритуал Тайна магрибска калдуна, прочетох в някои от коментарите въпрос към мен относно намирането на восъчни свещи в България, откъде ги закупувам, и относно лампата, откъде може да се закупи такава. Тъй като по технически причини не се получи да оставя отговор там, то единствената възможност, останала такава, беше да запиша тези отговори в това видео, където добавих и някои подробности. Надявам се то да е от помощ. Откъде съм купила лампата и откъде може да се намери такава лампа? Лично моята лампа аз я закупих онлайн от Турция, а иначе такива лампи могат да се намерят в магазините за сувенири в България, има такива, но може да се намерят и в онлайн магазините за сувенири, например на Амазон и на други онлайн утвърдени сайтове, например като Etsy, като eBay. По отношение на покупката онлайн, винаги четете коментарите. Това е все пак някакъв възможен ориентир за качеството на продаваемата стока там. Откъде купувам восъчни свещи в България? Въпросът с намирането на чисти восъчни свещи в България е наистина много голям. Аз лично съм се сблъскала с него неведнъж. Купувам ги онлайн на разумни цени, от Etsy. Там има търговци, които ги продават в цели пачки от по 100, 200, 300 и повече свещи, тънки свещи, от чист восък с различни дължини и в различни цветове. Хубавото е това, че там можете да сравните и цените и да изберете оптималното за вас. Винаги проверявайте и четете коментарите. Това още веднъж ви го казвам, защото е наистина много важно. Много важен индикатор за покупката, която правите. Купувала съм и църковни свещи от църквите в България, но не ви съветвам и ще кажа защо. Първо, за някои ритуали са нужни свещи, купени не от църква. Това е оказано в описанието към тези ритуали. Второ, просто восъчни свещи в българските църкви не се продават. И тук преминаваме към следващата тема, подтема по въпроса относно свещите в църквите в България, която така бих искала да осветля. Търсила съм, купувала съм и съм сравнявала истински натурални свещи, купени онлайн от Etsy, и свещи, купени от църкви в България. Така, в църквите се продават два вида – парафинови и восъчни в кавички, които всъщност са премесени с парафин, а може би и с нещо друго. Как да отличите истинска восъчна свещ от свещ с примеси? Восъчната свещ прекрасно ухае на мед, прекрасен натурален аромат. Гъвкава е и лесно се поддава на сгъване в различни форми, и топлината на ръцете ви също много помага за това. Църковните восъчни свещи се напукват. Твърди са на пипане, дори след сгряване между дланите, и не се поддават на дори леко извиване. Нещо повече, веднага могат да се изчупят и не ухаят по същия начин. Запомнете, ритуалите, в които се изискват восъчни свещи, но вие, например, нямате в момента такива, се получават и с парафинови свещи, но не в такава максимална степен, както с восъчните. След като е казано в ритуала, в неговото описание, да използвате восъчна свещ, значи трябва да използвате именно восъчна свещ. Восъчната свещ абсорбира изцяло и отлично работи, особено при чистки. Можете да правите и свои свещи вкъщи. Купувате восък от пазара лично, за да можете да го изберете и по качество. И също така купувате форми за изливане от Амазон. В една форма има място за около 10-20 тънки свещи. По отношение на намирането на черни восъчни свещи. Така, тях също ги закупувам от Etsy, но ако правите вкъщи восъчни свещи, можете да използвате два варианта. Има два способа. Първият способ – по-бърз вариант. Явява се по-бърз вариант да натрошите таблетка активен въглен от аптеката във вид на много фина пудра и след това да оваляте свещта в него. Това е натурален вариант.
Даже беше подсказан по време на един от преките ефири на ведьма Инга Хусроева като отговор на въпрос от зрител. Втори вариант. Ако сами изливате свещите вкъщи, добавяйте оцветител за храна. Има оцветители с различни цветове, има и черен. Бих искала да кажа още нещо относно енергията на парите и ритуалите, свързани с нея. Както ведьма Инга Хусроева много пъти е казвала и много пъти сме се убеждавали на свой личен опит, това е наистина една много капризна енергия и тези ритуали трябва да се изпълняват често. Много често трябва да се провеждат. Примерно, както тя казва и както при нас се случва, примерно в даден ден има някакъв неуспех или сме се досали от нещо и някакси нещата се блокират. Тогава можете да си направите чистка, а може би някой ви е направил комплимент, който после се оказал всъщност като уроки на български, на руски това е с глас, т.е. лошо око. Това също може да блокира тази енергия. Затова правете чистки и си поставите защита след тях. Но провеждайте често такива ритуали. Ритуали към фортуна, ритуали за пари. Те се получават наистина особено силно след проведени чистки. Значи, чистка, защита, ритуал за призоваване на късмет, на пари. Има и ритуали, които са за откриване на пътищата и така нататък. Въобще има страшно много ритуали. И всички тези ритуали на този канал ги събираме в два огромни подкаста. Платинена колекция. Платинена колекция от ритуали и платинена колекция от лекции. Разбира се, тъй като трудовете са огромни, многобройни, тези епизоди непрекъснато се обновяват и към тях се добавят нови ритуали или съответно се получава втори епизод, трети епизод и така нататък. Ако разгледате плейлистите към двата подкаста, по-бързо ще се ориентирате. В един епизод тематично са събрани според тематиката на дадения епизод. Например, ритуали относно животните, ритуали чистки, любовни ритуали и така нататък. Или лекции. Например, тематични лекции относно боговете, тематични лекции относно фортуна, тематични лекции относно най-различни неща. Например, тематичната лекция относно печатите. Това е една тема, която вълнува страшно много хора. Много полезно е наистина да прослушате всички тези лекции. Но разбира се, как да се определи дали има печат на някой от вас, въпреки че някои характеристики могат да съвпадат, това може да определи само един истински настоящ практик и то с много дълъг стаж, след консултация. Надявам се всички тези отговори, които тук записах в малко по-разширен вид, да са ви дали необходимата изчерпателна информация по тези основни въпроси, относно лампата, относно восъчните свещи, къде да намерите в България, или по-добрият вариант, малко трудоемък, но не чак толкова, когато човек се научи, е да ги правите сами вкъщи. И третата тема беше относно енергията на парите и ритуалите. Също така към нея искам да добавя, когато забележите, че едни ритуали в известно време престават да работят, това е, както ведьма Инга Хусроева обяснява, че те се уморяват. Тоест, трябва да ги оставите известно време, седмица-две, през което време да провеждате други парични ритуали и след това отново може да се върнете към тях. Те ще работят със същата сила, както преди. Просто има такова явление и е хубаво това да се знае. Благодаря за вниманието. Надявам се епизодът да е бил наистина полезен. До нови срещи!